количето, да знаеш. Добре. Звъна 20 минути. Вика, няма да стане. Не може и двете едно време. Викам, и аз така, че това е проблем. Аз такова, той камион, ще идва в неделя, понеделник, моля да го обърнеш, това понеделник сутринта. Няма ти губа време до този път така толкова. Викам, може бе човек, ако искаш в неделя вечерта, мога и в понеделник сутринта. Ако трябва да не се разкарваш, нали ти долу там до базата на Луфо. Вика, ако трябва камиона да дойде някъде, викам, къде ще дойде камиона, викам, ти с камиона в цистерната не можеш да дадеш София. Викам, освен това, живея на 5 км, кажи Димитър съм, няма никакъв проблем, се притеснявай. Само трябва, като разбереш кога ще е там, нали се обадиш, за да наистина да не си губа времето. Аз имам работа за 2 минути, трябва да отида да отлепа камерата, тя е с двойно лепяща, да сложа двойно лепяща от другата страна и само да я обърна и така и да влезе за 1 минута през Wi-Fi в устройството и да променя настройката. Добре, аз такова, може и в неделя, може в понеделник, той там ще спи в София, той такова, викам, добре бе човек. Когато ми се обажи, да ми се поне час това преди това да мога да реагирам, ако става въпрос за неделя, ама за понеделник, май в неделя ще се чуваме, обади ми се, като знаеш кога шофьорът ще е тук. Защото при тебе е динамично, я тръгне, я не тръгне. Не, ще тръгне на 100%. Добре.